Здравейте, отново ще цъкаме CSGO, защото CSGO ми се цъка в момента и да. Какво друго да кажа? Само да проверя дали снимам. Добре, снимам, после ще спра още веднъж, за да проверя как е резолюцията. Защото нещо започва да се бъгва. Обяс отново ми играе гадни шегички. Да, ето екрана. И ще продължавам нататък. Не мога да съм сигурен. Преди да проверя, защото обяс започва да ме дразни. Разбирате ли? Започва да ме дразни вече. И да. Малко тихо видео ще бъде, ама... Какво се преса? Не в началото също ще бъде тихо. После може би ще се прави. Защото ме ми писа да правя пробни клипове за... добре. Ето, че можело. Ето, че можело. Защото ме ми писа да правя пробни клипове преди всяка една игра. Защото аз нямам... Гледайте го чакала, бе. Гледайте го чакала, бе. И да, това, което ще да кажа, писам да правя пробни клипове преди всяка игра, защото... Как да си израза? Ами не е добре. Хора, просто не е добре за мен, не е приятно. Мисъл, така че не ми е приятно да снимам или нещо от сорта. Не ми е приятно да нямам доверие на това как ще излезе видеото, как ще изглежда видеото. Мисъл. Да се притеснявам, защото като уча в YouTube. Знаете ли, на 5 видеята и двете някак си станаха, не знам, ударязани. И аз наистина започвам, най-вероятно понеже се намеря човек за обработка, защото нещо ме мързи. Имам приятели, които са добри и биха го направили за мен. Колкото използвачски звучи, да, аз... Може би ми трябва човек за обработка. А мен не ме занимава просто, и това пичи го прави добре и му се отдава. И да, общо взето, просто в някаква степен той ми прави услуга. Плюс, че може също сега започна да си ги обработвам, но да, скоро очаквайте видеа, в които аз ще обработвам. Които те ще бъдат обработени. Това няма да е, но скоро. Това още е. Да, с кракната програма ще съм за обработване, защото нямам пари. Точно ще кажа, аз нямам пари. Нали, колкото и да ми е приятно това, когато нямам пари, аз не мога да го правя. Да, разбира се, че аз не прецених, че той е АВП. Вау! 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 Просто вау! Едно и 3 ми трябва. Убиха ме сега, какво да направя? Аз не съм... Едно и 3 ми трябва, едно и 3. Брат, не знам, ще тръгнах с нож. На пушка с нож, на нож с пушка. Как ти да? Какво? Това не знам дали го видях това, че той изчезна. Да, честно казано. Интересно е. Да цъкам CSGO и да говоря. Надявам се да се чува добре, защото ми казаха, че аудиото не било добре на миналия клип. Надявам се да се чувам добре. Ще е супер да се чувам добре. Да, аз общо взето в този клип няма да е много дълъг клип, просто ще обяснявам горе-долу и пак питам. Може би, не знам за пореден път, за трети-четвърти път питам вече. Какво се очаква от моя канал? Да снимам на игри с история? Или смисъл какво? Да продължавам да цъкам и някакви рандом игрички, да правя по 4-5 клипа на една и съща игра и да сменям играта? Или... Това ли да бъде? Защото аз нямам против. Въпросът е, че това няма да се харесва чак толкова много. Да цъкам някакви
игручки. За по няколко клипа и след което спирам да ги играя. Може би трябва да започна на някоя игра с история малко. Хорор игра, било то хорор игра, било то каквато и да било игра. Затова вие ще трябва да ми помогнете, разбира се, защото вие ме гледате. Аз нямам абсолютно никой против какво да играя. Аз обичам да играя игри, както казвам, обичам и да говоря. Затова, за мен ще е супер, просто ще е супер. Ето го бе, ето, къде се е скрил малкото лайненце? Може да направя няколко видеа, в които ще говоря, просто за че има монтаж игра, която дори няма да игра в момента. Може. Не знам как ме вижда. Не знам как толкова бързо реагира това, че аз не мога да реагирам толкова бързо. За мен това не е възможно, не е нормално. Тия скинове са малко плацебо. Като ти кажа, че скиновете подобряват мерника на оръжието, той наистина 10 реално не го прави. Малко плацебо, ама няма лошо. Няма лошо. Това бил наш. Да, съм ретард на цел. Добре, той е явно по-голям ретард, нещо на целият първи път. Аз бях толкова с лесна мишенка. Ето. Не е чак толкова зле като цяло с AWP Worm готе все пак. Между другото си замислям дали да не цъкна един компетитив с един пич. Ама, сигурно ще го заснема и това, но сега точно не мога, защото съм в почивка от учене и заснемам един бърз клип и пускам да се качва и продължавам да уча. Защото не съм достатъчно голям да си позволявам да не уча. И колкото... Леле, спам. Така. Ами да, сигурно ще цъкна един компетитив, що пак не. Ама няма да го заснема, няма да заснема компетитива, ще свърша този дедмач след 2 минути. И това ще бъде всичко от този клип. Абе, леле. Къртат ме, аз съм на кое място? На предпоследно съм кила, брат. Леле, аз съм много зле. Не съм играл, не знам от кога и... Айде. Знам кой ми беше цялата мисия да направя тук. Какво да го изчакам той да се пусне и да го разстрелям или... Както обичат да правят с мен. Но как ти да? Цъкна един компетитив сигурно. Понеже на компетитив ще ретардирам още повече, тъй че затова няма да го заснем, за да ми смете и да не ме анранкат. Също ще ме анранкнат със сигурност, аз съм анранкет, тъй че да. Shift Tab само да отговоря. Добре, така. Малко непрофесионално да си отворя така Steam, ама за да съм професионалист на практика. Ще му отговоря после. Няма да направя пак грешка. Значи супер непрофесионално да си отварям тези Steam и да... Охо! Какво? Пазете се, пичей! Ами 27 секунди и това беше следващото този клип общо зато. Ще трябва да свършвам. Защото наистина аз няма какво повече да кажа. Това беше по-малко информативно видео за нищо. Ще само да говоря тъй. Да, за Payday това, което ми се случи с Payday. Знам дали Payday ще продължава, защото ми казаха, че не е приятно да гледате едно прозорче от целия екран. Което не е чак толкова смисъл. Не е чак такъв проблем. Прозорчето си е горе-долу добро, но все пак не е приятно. Не е същата наслада. И не знам дали ще продължи, но все пак Payday се харесва. И не знам дали това ви спира.
Но както и да е, това беше всичко от мен за този клип. Само да изляза. Беше всичко от мен за този клип и най-вероятно да, скоро ще има обработка на клиповете. Ей! Ей! Да, само някой ме интересува. Все едно някой ме гледа всъщност, така ще го кажа. Но няма значение. Напред и нагоре. Напред и нагоре, хора, напред и нагоре. Ма е това. Може също скоро време да цъкнем един Гаррис Мод с един фъра, който ми беше обещал. Но това е за момента нищо. Нищичко. Още нищо няма да обеща. Затова. Чао, аз съм Nexus Up. Това беше този клип, надявам се да харесва, нямаше много хумор, нямаше много смях, нямаше нищо. Тоест аз въобще нищо не съм направил, просто малка информация за Payday. The Forest. The Forest. Лоши новини. Оказва се, че не съм оптимизирал играта както трябва. И отново не става, защото на клипа, първия, който направих, 5-минутен клип, не лагваше. Втория, който направих, 40-минутен клип, който беше пак нещо като пробен, защото бях просто че няма да го кача кооп с един фъра, лагваше. Знаете ли аз какво се извадих като равносметка от цялата тази работа, че The Forest най-вероятно няма да бъде. Или поне ще трябва да оптимизирам още веднъж и да сваля малко графики, защото тази игра на максимум графики. Но че няма да е чак толкова красиво, затова да. Това беше всичко този клип и да. Очаквайте скоро монтаж.